Добро утро от мен, уважаеми зрители. Прочетох вашите коментари за новата ми прическа. Повечето от тях, разбира се, бяха положителни, но видях и няколко сексистски коментара за блондинките, затова бързам да уверя всички ви, че въпреки, че вече съм руса, все още най-големият ми интерес в живота си остава политиката и предстои да виждате все повече неща от мен в тази насоченост. Затова и днес съм поканила две момичета, които са изключително млади, дори по-млади от мен, но се интересуват от политика и се опитват да накарат и техните връстници да направят същото. Мериан Ферева и Полина Трифонова от Младежки европейски парламент са при мен. Добро утро! Добро утро! Първо да си кажете, може би, титлите, защото знам, че така е важно, пък аз не ги запомних изцяло. Мериан е от борда на Младежки европейски парламент в България. Да, съм от борда на Европейския младежки парламент в България и отговарям за пиар и комуникации на организацията. Първо, здравейте на вас и на вашите зрители. Аз съм Полина Трифонова и съм главен организатор на София 2023, втора регионална сесия на ЕМАПА България. Браво! Звучи така значително. Добре, какво представлява Младежки европейски парламент като организация? Мисля, че когато аз бях в училище, все още го имаше, но не беше толкова популярно като че ли. Европейски младежки парламент в България е сравнително, така да го нарека, нова организация и беше основана през 2020 година. Добре, значи го е нямало. Съм била в училище, изложих се. Да, и основното нещо, което правим, е симулация на Европейски парламент и участниците участват в дебати, измислят решения на дадени проблеми, накрая ги представят и стигат до някакво решение и гласуване. А какви са участниците, които каните в тези събития? Какво представлява самия процес? Какви хора се включват? От каква възраст? Участниците са млади хора на възраст от 15-16 до 20 няколко годишна възраст. И те всъщност всички провеждат дискусии и коментират проблемите на обществото и намират следователно техните решения. Какви са проблемите, които според вас най-много вълнуват младите хора? Чисто в политически план. Дали е глобалното затопляне? Дали, разбира се, защото живеем в България, все пак цените на нещата, свързани с инфлацията, това е доста голям проблем. Какво вълнува младите хора? Според мен, младите хора се вълнуват от теми, които ще ги засягат в бъдещето, а и следователно сега ги засягат. Както ви казахте, глобалното затопляне, опазване на околната среда. И, например, как да вкараме традициите в иновации в бъдещето и как да реализираме малките градове, за да може да подпомогнат на националното развитие. И това са всички теми, които всъщност дискутираме в нашите събития. Какви са вашите наблюдения от това, което виждате? Все пак при вас идват активни хора, които активно търсят и се интересуват от политика и искат по някакъв начин да градят бъдещето не само на себе си, но и на държавата, в която живеят. Но много често чуваме клишето, че младите въобще не се вълнуват от политика. Това така ли е? Аз съм на мнението, че в България политиката не е представена в особено добра светлина и съответно и младежите избягват самата тема и избягват да като цяло да са включени в проблемите, в дискутирането на дадени, нали, проблеми. И мисля, че за момента не са много активни младежите в България и затова ние се стремим да им помогнем да станат по-активни и да са по-информирани за проблемите около тях. От организационна гледна точка, едно такова събитие сложно ли се организира и какво се изисква за цялостната му реализация? Честно да си призная, да, разбира се, че сложно се организира, защото моето събитие, например, ще се съберат 100 души от цяла Европа. И трябва не само да се намери хотел, в който да стоят, но и следователно да се поканят тези хора. Затова в момента организираме кампании, всъщност, за да наберем доброволци. След това ще имаме кампании, за да съберем и делегати. И също така в момента тече и кампания за набиране на парични средства, за реализиране на всичките тези невероятни събития, които организираме. Нека да разкажем малко повече за тях. Какви събития организирате? Знам, че едното предстои по-скоро, другото е малко по-надалеч, но да, кажете вие с ваши думи. Като за начало, през месец ноември имаме две събития. Едното е в началото на ноември, от 3 до 5. И то ще се проведе в Благоевград и там главно ще се обсъжда развитието на по-малките градове и техния потенциал за националното развитие.
И след това на поли сесията ще се проведе по-късно. Поли, ако се да разкажеш. Да, моята сесия ще се проведе от 24 до 26 ноември в София, като ще се дискутира теми за опазване на околната среда. И вече другата година, от 31 март до 5 април, ще се проведе и нашата най-голяма сесия, националната сесия, в която ще се дискутират теми, свързани с това как да обединим традициите и иновациите, за да може да развием градовете в бъдещето. Много интересни теми, особено това с традициите и иновациите, как се преклитат двете неща, със сигурност бих проследила. Не, че не се интересувам от глобалното затопляне, разбира се. Много ми е интересно, тъй като вие сте млади хора, огромна част от така младото поколение, да не звуча стара, но винаги се обобщава, че основно ходи по заведения, някак си предпочита малко по-друга, по-лека форма на съществуване, без да се задълбочава в различни извънкласни дейности. А това, примерно, в чужбина е малко по по-различен начин. Знам, тъй като съм учила там. Отнема ли много време участието в един такъв проект като Младежки европейски парламент? И как решавате да се включите? Лишавате ли се от някакви излизания, нещо такова? Ами, разбира се, трябва да се отделя много време, защото това наистина сериозно занимание и, нали, представяме цяла България, следователно работата трябва да е изключително на ниво. И понякога наистина не остава време и за излизания, но все пак това ни доставя удоволствие, така че не се чувстваме по някакъв начин по-зле, че, например, не сме излезли навън. И може да се съчетае, така че... Така е, да. Да. Може, споменахте, че и хора от чужбина присъстват на някои от тези събития. Те какво казват, когато дойдат в България? Как представяте България пред чужденците? Ами, когато дойдат чужденци, ние, разбира се, искаме да покажем България в най-добрата светлина. Затова ги развеждаме из градовете, в които се организират събитията. И им разказваме за различни политики на България. И те, следователно, според мен лично, това, което аз съм забелязала, те са доста приятно изненадани от България. И това е една от нашите цели като Европейски младежки парламент България, да покажем страната си в по-добра светлина. Това е наистина чудесно. Смятам, че младите хора трябва повече да показват, че обичат държавата, в която живеят, защото имат избора да учат в чужбина, разбира се, но това не означава, че задължително всичко в България е по-лошо. Добре, много ми е интересно как, когато срещнете един млад човек и го търсите, примерно, да стане доброволец или да се включи в организацията, как го убеждавате? Ами, когато срещам един млад човек, първо му казваме всичките ползи от Европейски младежки парламент, като, например, разговор с хора с различни култури или от множество европейски държави и също така подобряване на умения като публично говорене, работа в екип и активна комуникация. И също така им обясняваме защо е важно човек да, всъщност, да е активен гражданин. И когато хората дойдат на сесиите, след сесиите разбират, че всъщност активното гражданство не трябва да е някакво задължение, а е нещо, което е необходимост и което хората, най-вече младите, трябва да се чувстват приятно да го направят. Вие имате ли някакъв спомен защо започнахте да се интересувате от... То не е задължително политика, но да кажем политическа обществена дейност. Защо един млад човек започва да се интересува от това? Ами, може би, поне при мен се случи така, защото аз идвам от така по-малък град България и се срещнах с доста от проблемите на малките градове, като цяло на нашата страна, като демографски проблеми, като образование. И това ме накара да се интересувам повече, да бъда по-активна и съответно да работя за някакво решение на проблемите. При теб? Ами, при мен аз идвам от по-голям град, аз съм от София, но отново също така видях някои различни проблеми. И когато стигнах на възраст, време на която всички млади хора имат лично мнение и искат да го изразят, да, доста се поинтересувах в младежки активизъм. И затова се включих в Европейски младежки парламент България, която за мен е най-добрата младежка организация в България. Добре, ако примерно отивате на училище, разказвате за какво, с какво се занимавате, но хората не се интересуват от политика. Как убеждавате един ваш връстник да се интересува от политика? Защо е важно изобщо да се интересува от политика? И може би пък до 18 години хората не трябва да се интересуват от политика. Нали? Има и такива стигми в българското общество. Как седят нещата?
Ами, аз мисля, че активното гражданство е в основа на демокрацията и в това да работиш за решаването на даден проблем. И като цяло не може твърдо да убедиш един човек да стане по-политически настроен, но, например, може да му обясниш за проблемите и как това засяга различни хора. И като цяло да го накараш да осъзнае, че трябва да се работи за решението на даден проблем, защото както миналата година учителката ми по математика казваше, вие може да виждате задачата, да не знаете отговора веднага, но трябва да започнете да решавате, да пробвате и да работите. И ако не го виждате в началото, просто започвате, променяте, ако трябва метода и накрая стигате до някакво решение. Така че трябва да се направи нещо, дори да изглежда трудно. И като цяло Европейски младежки парламент не е просто само симулация на Европейския парламент, ами е много повече. То е една общност, в която ти се намираш за няколко дни и там може да се запознаеш с много нови хора, с различни култури, различни мнения и различни гледни точки като цяло и да опознаеш не само твоята страна, но и нещо по-различно и като цяло да излезеш от зоната си на комфорт. Много ви благодаря за този разговор. Ще продължаваме така да следим вашите дейности и скоро очаквам снимки от събитието. Надявам се да премине максимално добре, всичко да е гладко. А, уважаеми зрители, както споменах, може така да загатна, че от мен предстои една също политическа поредица. Симо и Хриси, сега предавам щафетата към тях.